Премьерът на Ирак Ахайдер Ал Абади и духовникът Мухтада Ал Садър обявиха, че ще се съюзият за да доведат страната до по-бързо съставяне на правителство. Коалицията между Алианса на победата на Абади, която беше трета на парламентарните избори миналия месец, и листата на шиитския лидер Ал Садър, която спечели най-много места в парламента, значително увеличава шансовете за съставяне на правителство след седмици политическо напрежение в страната. На прес-конференция Ал обяви създаването на над етническа коалиция, която преодолява вярата. Това е с цел ускоряване на процеса към съставяне на ново правителство и съгласие по основни въпроси, за да бъдат интересите на иракския народ удовлетворени. Ал Садър призова още за по-широк алианс, който да включва всички представители на иракското общество. Шиитският духовник се обявява за националист, който отхвърля влиянието на Съединените щати и Иран върху страната му. Неговата листа представлява съюз между негови подръжници, политици от Иракската комунистическа партия и други кандидати, ориентирани към светска перспектива за Ирак. По-рано този месец Мухтада Ал Садър направи коалиция из Хади Ал Амири, който беше на второ място на изборите. Той е командир на шиитска милиция и близък до Иран.